Подвеждащо ли е озаглавено видеото на Andy Studio, преследваме MrBeast, докато не се снимаме с него. Определено са пропуснати ползи при създаването на заглавието и на тъмнела. Следващите минути ще ви покажем точно кои са тези пропуснати ползи относно заглавието, тъмнела и как би трябвало да изглежда хука в началото на самото видео. Накратко, какво се случва в видеото на Andy Studio? Те отиват в Сауди, в Beastland, за да се срещнат с MrBeast и да го докоснат. Между другото, обърках името на заглавието, тъй като те са правили АБ тестинг и са сменили името и в момента е преследваме MrBeast, докато не го докосна. Докосването на MrBeast е много малка част от цялото видео, което е червен флаг за това, че не е пакетирано самото видео много добре. Уникалните кадри и това, което е душата на самото видео, е съвсем друго нещо. Не е докосването на MrBeast, а именно срещата им с Айрак на живо. Среща, която те са чакали 4 години да се осъществи. Аз лично познавам творчеството на Andy Studio, но дори аз не бях запознат с факта, че те са спечелили при 4 години чаленджа на Айрак. И те, за да го обяснят на хора като мен, са го направили много добре. Ползвали са архивни кадри, които проследяват цялата случка до момента сегашния, в който те има вероятност да се срещнат на живо, което прави срещата много по-вълнуваща и с повече интерес мога да следиш видеото. Мога да покажа точно какво са направили и какви кадри са използвали. И ние му помогнахме да достигне тогава 1 милион абонати. Всички пишат Andy Studio, Andy Studio, Andy Studio. A lot of people saying here from Andy Studio. Печелихме състезанието на Айрак. Well, boys, you guys won the collab. So I guess I'm coming to Bulgaria. И след 4 години виждате колко по-емоционална вече е историята, след като знаеш какво се е случило преди 4 години. Много добре са го барнали това. Ето и няколко ключови момента от сърцето, от душата на видеото. Най-важният контент, който се случва. That's the dream come true. That's the dream come true. It's a historical moment. This is actually crazy. Няма да продължавам нататък, той е доста дълъг момент, но супер емоционален. На мен това ми остана в съзнанието за видеото. Изобщо срещата им с MrBeast толкова на заден план. Имаше още един много готен емоционален момент на Анди. Как разправя на брат си, как е срещнал Айрак и как го е видял. Тебе те нямаше, оператора го нямаше, телефона ми не знам къде. Чувам гласа на Айрак и го виждам с шапка, с маска и еткане на една бръшка. Okay, guys, we're here. Виждаш колко емоционален момент. Това е пак от частта със срещата им с Айрак, което потвърждава, че ние трябва задължително да направим тъмнела и заглавието да се върти около срещата с Айрак. И ето как решихме ние тъмнела и заглавието на самото видео, за да бетонира тази цялата емоция, която видяхме във видеото. За мен тъмнела трябваше да е този и заглавието трябваше да е след 4 години MrBeast ни събра с Айрак. 100% автентичност, дори и в снимката на тъмнела ние сме използвали скриншот от самото видео и естествено сме ползвали... какво се води това? Какво се води това? Beastland. И сме ползвали, да, снимка на входа на Beastland. Просто бетон тъмнела с заглавието. Което ни води до интрото и хука, който трябваше да изглежда ето по този начин. Andy Studio. A lot of people saying here from Andy Studio. Bro, Andy Studio is a legend. Омага, Айрак ще лети за Beastland. Мисля да отрасна един ред. Отговори! Отговори! No way! 4 years in the making, bro. Oh my god. That's the dream come true. И тук трябва да започва видеото. Направо се надъхах, искам да го гледам. Не подвеждаме абсолютно нищо, показваме сърцето и душата на самото видео и се дистанцираме от тяхното интро, което не беше зле, но беше пак вързано към MrBeast. Но ми хареса при тях, че началото на тяхното видео, ето чакай да го видим, започва точно класическия начин. Каквото ти е тъмнела, такова ти е и първия кадър, поне първите 5-6 секунди от кадъра. Те са спазили това правилно перфектно, но пак губят душата и сърцето на видеото, което не е MrBeast, а е Айрак. Това трябваше да е. Просто като видя такова видео, толкова добро видео направено и са пропуснати такива ползи от самото видео, да не го сложиш това в тъмнела, да не го сложиш в заглавието, да не го сложиш в хука в началото, просто ми се къса сърцето, затова го направих това видео.